Здравейте, приятели! Супер надъхан съм, защото понякога в живота нещата стават по толкова магичен начин, че дори се пресняваш да го разкажеш, защото някой може да не ти повярва. Нека ти разкажа какво ми се случи вчера. Вчера сутринта записах това видео как да прецакаме системата и говорих за темата как да превърнем конкурента си от наш враг в наш съюзник. Нещо интересно се случи вечерта, си писах с Станислав, тъй като скоро ще имаме пространство, ще имаме студио и когато имаме едно голямо студио, без стени, всичко отворено, огромен проблем за темата с видео е ехото и си говорихме за тези панели от нещо като материята е като на гъба. Целта им е да абсорбират звука или по-точно ехото, което се образува, когато говори един човек и да се записва добро аудио. След малко той ми изпраща едно видео на някакъв тип, който аз не познавам, който, българин, разказва как си е направил студиото. И виждам как начина по който той си прави видеята, начина по който си е обзавел студиото е всъщност нашата идея. И ми става супер странно. И този говори на български, значи в България най-вероятно. Какво се случва? Какво би станало, ако аз имах онзи манталитет, стандартния, който ви препоръчвам да нямате? Би го видял, бих си казал, ужас, този прави видеа и се промотира по този начин и се опитва да дава съвети на хората, това, което не искаме да направим, искаме да помогнем на хората и по този начин да станем известни, той прави същото. После направил си студио и го завел по този начин, дори шумоабсорбиращите панели, които си е взел, са част от нашата идея, но вече го е реализирал, вече публикува видеа, а ние все още не ги публикуваме. На всичкото отгоре е в България, на всичкото отгоре предлага такъв тип услуги на клиенти, които неговите потенциални клиенти изглеждат все едно са нашите потенциални клиенти и на всичкото отгоре се оказва, че живее в Пловдив. Диш! Какво би направил ти? Здравейте на всички, аз съм Николай от Николов Creative Studio. Много се радвам да я видя и се радвам, че дойде време да направя това видео. Повечето хора това, което биха направили е да го гледат, да го следят отблизо, да правят това, което той прави и да влязат в този кръг на конкуренция и на ужас. За мен това е ужас. Какво бих направил аз? Влязах в YouTube, видях му видеото и му казах: здравей, имам два въпроса, две точки. Първо, в кой град живееш? Второ, откъде се взе тези панели? Защото пък може да има някаква много добра цена. Отдолу, благодаря ти много, очаквам отговори така. Днес сутринта той ми отговаря: здрасти, живея в Пловдив, който аз всъщност по-късно вечерта го разбрах, защото му видях Фейсбука, Инстаграма и така нататък. Разбрах, че живея в Пловдив. Отговарям: здрасти, живея в Пловдив, тези панели ги продава на момче в OLX, не са супер добро качество, но пък са на добра цена и така нататък. И той ме е последвал в Инстаграм. Съответно, днес искам да ви демонстрирам това, което вчера ви казах на теория. Аз нямам никаква друга комуникация с това момче, освен че съм видял видеята, абонирах се за неговия YouTube канал, последвах го в Instagram, той ме последва в Instagram, написах му коментар, той ме отговори на коментара. Точка. Нямам никаква комуникация с него, не го познавам, знам, че се казва Николай Николов и знам, че телефонният му номер е във Facebook. Съответно, аз сега ще вляза пред вас, ще му се обадя, ще се представя и ще му кажа истината. 100% от истината. Имай предвид, че ако ти правиш това, което аз ще направя сега, със сигурност ще проработи, ще върви добре, но тук има един лек разклон. Ако го правиш наистина, защото наистина вярваш в тази философия, ще върви добре и за бъдеще. Ако го правиш от тарикатщина и защото си казваш, а виж той го прави и работи за него, чакай аз да се направя на такъв, и аз да се свържа с конкурентите си, да се говоря, среща с тях, да се опитам да ги опозная, за да измъкна нещо от тях, използвайки тази стратегия, short term, краткосрочно ще проработи. Дългосрочно много ще се прецакаш. Много ще се прецакаш името, имиджа, каквото и да е. Много. Така че не го прави. Ако не е наистина, не го прави. Ако е наистина,
ако наистина имаш това желание, видял си миналото видео и си казал, е, това е много готина идея, вярвам в това, искам да го направя, обаче не знам как точно, гледай. Така, Facebook страницата му е Николов Creative. Веднага го търся. Николов Creative. Тук е. Аз съм я харесал. И в информацията имаме имейл, телефонен номер, уебсайт. Не съм влизал дори в уебсайт. Аз просто видях, че той е качествен човек, който прави това, в което аз вярвам. И аз мога да му помогна. Това е първото нещо, за което трябва да замислиш. Какво можеш да дадеш? Не си мисли какво можеш да даде той. Мен не ми е в главата в момента аз какво мога да спечеля от него. Аз знам, че ако той е качествен човек, приятелството, което ще спечеля с него, ще ми донесе много. Ще ми даде много. Но първото нещо, за което мисля, е какво мога аз да му предложа. Какво мога да му дам? Мога да му дам идеи, мога да му кажа какво става по-напред по пътя, по който той е тръгнал, как да заобиколи проблемни моменти и ситуации и да споделя как аз намирам клиенти, съответно той да може да си разшири бизнеса. Знам, че може да се струва абсурдно. Наистина не го познавам този човек лично. Всичката ми комуникация, така както ви казах, ето го, също ще направя скриншот на отговора в YouTube, който ми даде. И сега просто ще му звънна на високо говорител. Окей, започваме. Само ще ви кажа, какъв ми е плана за този разговор? Нямам някакъв конкретен план. Това, което искам да направя, е да му кажа истината, защото хората често се шокират, когато чуят истината. Съответно, аз ще го застрелям с истината и ще го ставя той да реши дали е заинтересован или не. Аз знам, че бъде заинтересован, защото малкото, което видях от него във видеята му, познавам този тип хора. И знам, че той прави нещата наистина и ги прави с страст. И това ме е достатъчно, за да знам, че след този разговор аз ще запозная с него лично. Той няма да се оплаши, няма да си каже какъв е той, чая да избягам от него или да се скрия, или да го наблюдавам скришно, а ще си кажа, искам да се запозная с този човек. Не знам как точно ще го направя, само знам, ще говоря истината и ще се получи. Ало? Здрасти, Ники? Здрасти. Удобно ли е? Да, кое се обажда? Обажда се Юлиан Маринов. Всъщност, вчера ти намерих канала в YouTube, поставих ти един коментар, ти ми отговори тази сутрин, последвах ти в Instagram. И... Здрасти! И на мен ми е супер приятно, защото имаш ли 5 минутки наистина, ако е неудобен момент, мога да звънна по-късничко. Не, окей, няма. Виж сега, ще ти кажа нещо супер набързо, защото най-лесно ще ти кажа какво се случи вчера и оттам ще разбереш цялата ми идея. Ти си, вероятно си видял профилите ми и това и това. Видях, че живееш в Испания, мисля, не такива неща правиш. Да. Обаче схемата е, че всъщност от година и половина съм в България и развивам бизнес много-много подобен на твоя. Малко по-разширен, но много подобен на твоя. И в момента, въпреки че не можеш да ги видиш публично, защото още не са готови, започнахме да правим с колегите ми видеа, с които да даваме съвети на хората за предприемачи, за креативни хора и така нататък. И точно вчера сядам сутринта и записвам едно видео, което го кръстих как да прецакаме системата. И в това видео обяснявах как българина има много кофти черта, която се състои в следното. Гледа конкуренцията, мрази конкуренцията и само преследва, наблюдава, мълчи си и копира. Съответно, и концепцията на това видео беше: пич, направи обратното, намери тези хора, които всички си мислят, че трябва да мразиш и да наблюдаваш, и да сравноваваш с тях, свържи се с тях, обедини се с тях и поберете заедно. Това е на практика всичко, което в 15 минути обяснях в това видео. И вечерта си говоря с моя колега. Неговата функция най-вече във фирмата е да обработва, моята функция е да продавам, да свързвам с клиенти, да записвам, да мисля стратегии и тем подобни неща. И си говорихме, защото ще не имаме студио, говорихме си точно за тези панели, за просто да няма ехо в студиото, когато записваме. И той ми изпраща едно твое видео. И аз го гледам и си викам: оле, това е перфектният пример. Значи, тип, който прави това, което ние правим, промотира се по начина, по който ние искаме да се промотираме, на същото горе живее в Пловдив, това е перфектният конкурент, който ние трябва да мразим,
Ари сега да направя едно видео, в което да демонстрирам как ще намеря един такъв конкурент, ще запозная с него и не с целта да му измъкна нещо тарикатски, а с целта да се запозная с него и да му дам всичко, което аз имам, всичко, което мога, като съвети, като познания, като приятелство, професионално, лично, каквото и да е. Искам да го демонстрирам това нещо във видео. Супер много говоря, обаче до сега ти създадах един много пълен контекст, от който мисля, че разбираш перфектно за какво става въпрос. Да, да, напълно това разбирам. Съответно, идеята ми е просто да се запознаем. Не искам нищо от тебе. А ти от Пловдив ли си? В момента съм в Пловдив, от година и половина. Тук стартирахме бизнес и супер много се изненадах, като видях, че ти си в Пловдив. Ами добре, аз се радвам да се видим. Кога ти е удобно? Когато кажеш. Днес? Добре. Аз съм много директен. Добре, аз също. Добре, кога ти е удобно? Ако искаш да поядай в моето студио. Окей. Ако искаш някъде друга, защото аз съм малко в края на града, в посока Коматево съм аз. Няма проблем. Слушай, обаче имам много важен въпрос за тебе. Имаш ли нещо против, ако днешния ден го запиша на видео тип влог и демонстрирам как аз идвам и се запознавам с теб като наш конкурент? Нямам против, не. Мисля, че ще е готино като идея и ти ако можеш да използваш нещо за твоя канал, супер. С това аз не търся реклама, точно обратното ще се накефя, ако аз мога да направя реклама на тебе. Ако нямаш нищо против, просто ще го запиша в стил влог, така че като се появя, просто ще държа камера в ръка. Предполагам, че ти няма да се оплаши, защото си свикнал да държиш камера в ръка. Окей, кога ти е удобно? Примерно след час и нещо, два да се появя? Чакай само да разкопя. Ние сега ще излезем в обяд и така че след 1 часа някъде ще съм на линия. Супер. Аз трябва да напазаря малко и предполагам, че някъде около 2. Ако искаш, ще те звънна примерно 10-15 минутки преди да пристигна. Окей ли е? Добре, да. Само те опитам случайно да използваш WhatsApp? Не. Добре. Защото пък аз не използвам Viber. Просто си мислех за някакъв директен начин за комуникация. Няма проблем. Ще звънна 10-15 минутки преди... Аз не използвам нито Viber, не ползвам такива неща. Мисля, че правиш много добре. Аз нямам и месенджер на телефона даже. Окей, Ники, супер приятно ме е. Много ще се накефя да запозная с тебе. Мисля, че правиш много готини неща. Ще звънна малко по-късничко и ще се видим. Окей, добре, супер. Окей, Ники. Айде, до скоро. До после. Чао, чао. Чао, чао. Трудно ли беше? Трудно ли беше да звънеш на някой и да му кажеш истината? И той просто ти каже, окей. Видя ли колко е лесно? Имаш ли нужда от някаква специална стратегия? Имаш ли нужда да мисля как да го излъжа, да го примамя? За какво ми е да го примамя? Какво? Какво ще взема от него? Ще открадна идеи? Ами нали ако днес открадна идеи, утре няма да ми дигне телефона? По-добре да отида и аз да му дам идеи. Един качествен човек оценя тия неща. Един качествен човек не е мнителен. Да, имах кафе. Окей, взех си душ. Отивам малко на базар и после продължаваме към... Говорихме среща за днес, не за след седмица или след месец. Отивам да го видя. Айде отим заедно. Здрасти, здрасти! Много ми е приятно! Чакай да заснема този момент, нали как ще прави влог? Здравей! Много се радвам да те. Много ми е приятно! Това е Ники! За първ път го виждам! Здрасти! Защото искам да го направя супер автентично и в същото време се опитам да убедя хората, че аз... Насърчава хората да правят влогове. Да, знам, аз затова си викам, няма да изплаша, със сигурност няма да изплаша. Само да видя, да, май всичко взех. Служих си готвен хури по повода. Ако искаш ще направя един бърз тур, защото няма много голямо. Аз го гледах в твой канал, но ще го направим с това видео, да покажем. Тук е коридорчето, където сме обособили един край, така едно гълче, което си имаме кафенце и капване за почивките.
Тук планирам някои неща, то това е най-неотвършената част горе-долу. Тук ще има едно огледало такова голямо, като те в Холивуд с лампите. Много ясно. И ще освети малко, тук е малко тъмно в момента. И тук ще има едно готино фонче. И хората тук ще могат да си правят селфите, ще е много яко. Яка, даже като хващаш самото огледало, понеже съм снимал такива стана много на снимка, да, заради светлина. И тук ще сложи един надпис с локацията, но да знаят къде да тагнат. Ага. Балко и реклама да направят. Също си намерих студиото заради това, че се тагваш на снимките в Инстаграм. Да. Иначе не си написал днес от другаде. Да, това е тук, нали, още не е завършено това нещо. Бисквитки, кафенци, да, всичко. Супер. Тук има едно общо, което още не се ползва. Ага. Не знам още точно какво ще се случи тук, но започнал съм малко по малко да го завеждам някакви неща, някакви идеи, но за сега това още не е оползотвореното място. Има си всичко необходимо за офис? Да, още малко неща трябва. Декорации и това нова, но като цяло бейсик нещата са тук. И тук вече влезем в християнското студио, където снимам. Ага. Това е главното помещение, къде снимам. Сега малко направено тип за пиене на кафенце. Да, да. За гости, като то, в принцип, трябва така да изглежда, пък после какво се прави, да, никой не знае. Всичко е на коли от сега, всичко може се размества, може да се изпрежда напълно и такива неща. И тук ни е нашето офище. Това е Радо. Той здрасти. Ми помага с монтажите. Юлиан съм. Аз съм Радо, приятел е. И аз скоро не съм сам. Така, супер. Аз не съм сам от около 2-3 месеца някъде. Срадо работим по видеята, имам и едно момче, което е фотограф, с него работим главно продуктова фотография. Ага. И така. И тук един, още един недовършен декор, не е започнат декор, но съвсем скоро ще бъде завършен. Това ще е кухненски сет, такива неща. Да, видях какво видео за разни продукти и такива неща. Горчно е, уютно е. Особено тези панели създават доста уют. Да. Аз обичам бяло, сиво и черно. Дори да, въпреки нали, това, че спира техото за записа, което как си говорим, просто е по-приятно в стаята. Да, затова точно, в телите винаги има мокет, да, предмети. Точно от това идва уюта, чисто от звука идва, не от визията толкова. Колкото от самия звук, че няма толкова ехо. Ако забеляза фоня офис, като говорихме, беше ужасно. И много добра идея да сложиш лампи със същата температура. Да, това са фотографски лампи, енергоспестяващи и със своите китайски фенери. Пак на работа да изпълним някаква амбиентна стена в стаята си, ако решим да снимам влог пълно и не е толкова тъмно. Не е перфектно светло, но не е много тъмно. Така че, особено ако пуснем някой софтбокс на допълнително, става перфектно всичко. Супер! Добре, тук може би ще спрем за малко видеото, за да можем да си кажем няколко приказки на спокойствие. Не че имаме тайни де, но все пак, после ще продължим. Да. Проблем с копирайта. Не, ние слушаме копирайта при музика. Така ли? Да. Много яко, значи можете да записате винаги. Това е професионално изсъпяване. Не е лошо. Между другото, не знам ти как си, обаче ние имаме голям проблем с търсенето на музика за проекти. Така ли? Не, просто... Аз имам три места, от които... Вкарваме твърде много време за това. В смисъл, имаш преди подбора? Да. Е, то винаги... Сега ти харесва музика. Винаги занимавка. Иначе плащаш си, имаш един куп избор. Да, но пак трябва да избереш нещо, което сме. Си кажеш, това става, това не става, накрай. Като си перфекционист, малко трудно. Да, но като целиш песента и си кажеш, това е, вече го виждам, нали? Ти знаеш какво си записал, какво си направил, вече го виждам. Но рядко се случва от първия път да кажеш. Първия път, ние. Ама почвам там, сега за ключови думи. Еди, какво си, еди, що си. Получава се. Точно почвах да разказвам на Радо. Супер съкратена версия на историята ми. Преди около 14 години почти цялото ми семейство емигрира в Испания. Аз останах тук, бях 8-9 клас. Завърших 9 клас и си казах, о, май аз трябва да заминавам, защото почнах да, смисъл, не бях добър ученик, почнах да се бъркам глупости, всякакви такива работи.
И заминах аз там, започнах да уча. След това започнах да работя. Единствената ми нормална работа при живота. Касирам в супермаркет. Много забавно, между другото. Много помага за комуникацията, защото говориш с всякакви хора постоянно. Да. И трябва с всичките да си окей, никой не се издразне. И след това дойде тази голямата економическа криза, която в началото си казаха, това са само новини. 2008? Да. Това са само новини, всичко е окей. И по време останах без работа. В смисъл, уволниха ме. Ма нищо не бях направил. Мен и един куп хора от фирмата. Тя е дъщерна фирма на Carrefour. Окей, приятели. Радо и Ники бяха страхотни домакини, поканиха ме, почерпиха ме сокче, поговорихме си и казах ви, още преди да набера номера на Ники, ви казах, че съм сигурен, че ние ще се запознаем и ще се разберем много добре, защото точно това си говорихме, че супер бързо мога да разпозная кой човек какъв е. И супер много се допаднахме, със сигурност в бъдеще ще видите, че правим някакви неща, ще споделяме, ще ви показваме. Ще правим просто видеа заедно също. Знам, че в момента няма... Николов креатив. Това ще я кажа, няма стотици хиляди последователи. Това е нелоялна конкуренция в момента. Обаче, да, натрапник е. Аз ще го дрежа после. Окей, завършваме това видео. Кликнете тук на главата на Николов, за да се абонирате за неговия канал. И на главата на Радо, за да се абонирате за моя. И ще се видим в следващото видео. Чао! Чао! Чао!